Хора, това ще е клип, в който правим Chubby Bunny Challenge. И може би сте се попитали, защо никога не снимам с друг. Не знам, защото нямам муза да снимам с друг. Когато ми стане интересно да снимам с друг, ще снимам с друг. И утре може да таковам. Кажи го да снимам, когато съм в час по музика. Може да снимам, когато съм в час по музика, може и да не снимам. Ама препоръчително е да снимам, защото ще бъде според мен яко да видите как изкарвам аз часа си по музика. Сега няма да ви казвам, ще разберете. И нека, нека да се запътваме към Chubby Bunny-то. Отворил съм го много пъти, но нищо. И това са моите Chubby Bunny-та. И нека да започваме. Ще казвам Chubby Bunny, както знаете. Ох, майко. Само ги вижте какви са. Има и други. Сега не мога да ви покажа всичките видове. Ще ви ги покажа от мен да ми... Това са всичките видове. Ето са всичките видове. Аз ще лапам откот ми падне. Така. Първото. Chubby Bunny. Правилата са да не ги дъвча и така. Chubby Bunny. Второто. Chubby Bunny. Третото. Малко съм бот по това Chubby Bunny, ама нищо, защото устата ми не е голяма. Chubby Bunny. Четвъртото. Така да се запутваме. Chubby Bunny. Петото. Или не знам, петото ли? Шестото. Май петото. Вие ще видите в клипа. Добре. Шестото. Трябва да стигнем 7. 7 е моето любимо число. Не ги дълча. Намествам ги, ако ще чуете. Chubby Bunny. Шестото. Сега лапам седмото. Само да стигнем до 7-то и съм доволен. Chubby Bunny. Осмото. Chubby Bunny. Chubby Bunny. И можах да се напъхам 9 Chubby Bunny-та. Не баш тако, не знам колко. Знам колко, 9. Пребройте ги и това ще отклипа. И до скоро! Опа, не цеснах копчето. Сори, брат. Сори, хора, чао!